Сега ще разговарям с един човек, който предизвиква у мен силно раздвоени чувства. Той беше първо осъден, а после оневинен за убийството на българския министър-председател Андрей Луканов. Единствената причина да го поканя е, че признавам върховенството на съда. Вижте за кого ви говоря. Александър Михайлович Русов е украински гражданин. Той бе сочен за физически убиец на Андрей Луканов. През 2003 година украинецът получава доживотна присъда без право на замяна за убийството на бившия премиер. 4 години по-късно е оневинен. Докато е в затвора, Александър Русов започва да описва живота си. За последно той е бил в България през 2009 година. Живее в град Берденяск, Украина, заедно с съпругата и дъщеря си. Преди дни излезе книгата му «Аз убих Луканов». Кога пристигнахте в България? В България пристигнал аз преди един месец. Един месец? Да. Не ви ли е страх да идвате в България? Защо трябва да имам страх да идвам в България? Обичам България. Обичате България? Тя е прекрасна държава, да. В България има много приятели, които вярващите хора и невярващите. България за мен е духовна родина. Мога да кажа, че тук намерих Исус Христос по истинския начин. Защо тогава ви обвиниха в убийството на премиера на вашата духовна родина? То е много интересен въпрос. Защо тогава ми обвиниха? Всъщност аз се опитам да разкажа за това в своята книга. Книга е написана много интересно, искам да забележа. Тук е интересно написано. Има много отзиви и казаха, че много перфектно. Да я покажем на зрителите. И искам да кажа, че разкупват я още без реклама с голяма скорост. Първият тираж 5000, от понеделник започват да бачкат от нова печатница да я отпечатват, защото... Господин Русов, много кръв има по тази книга. Е, виждам, има кръв. Ми това е кръвта на Луканов? Не. А по вас защо няма кръв? И на Луканов няма кръв, забележете. Аз убих Луканов, това провокация ли е? Как да ви кажа, тези думи имат исторически смисъл. В каква посока? Исторически или исторически? Исторически, може би не толкова дълбоко да влизаме в история, но все пак тези думи имат история. Ма като отивате в една държава и казвате, аз убих вашия министър-председател, вие провокирате тази държава, провокирате обществото, провокирате хората. Как да ви кажа, провокирам обществото. Ако вие сте вярвате, че наистина аз убих Луканов, тогава дай да побързаме да приключим разговор. Сега тук ще се изсипят качулките маскирани и ще твоето шоу ще се превърне в реалити ви. Да, наистина. А кой убил Луканов, ако не сте вие? Разбираш, честно казано, аз не мога да дам отговор на този въпрос, кой убих Луканов. Но в книгата сте дал? Но в книгата. Ако внимателно ще четеш книгата, ще разбереш за какво става дума. И всеки човек, който ще чете книгата, ще разбере всъщност какво имам предвид да кажа. То е интересна история. Вие твърдите, че той е убит по заповед на Главното разузнавателно управление на Русия? Не, аз не твърдя. Аз не твърдя. Това е художествен роман. Така е много лесно да се измъквате. Това е художествен роман. Знаеш какво да ти кажа? Тази книга написана... Убийството беше факт, не е художествен роман. Вие тук казвате, че е убит по нареждане на генерал Громов. Да, така е. Кой Громов? Борис Громов. Кой? Борис Громов. Не. Знаете ли кой е Борис Селоводович Громов? Този човек, по принцип, фамилия Громов избрал чисто случайно, разбираш ли? Когато писах и влизал в интернет, разбрал, че имаше истинския Громов, който имал отношение към Афганистан, война в Афганистан. Герой на Съветския съюз, губернатор на Московска област. Да. Ами да. Така излиза, че малко го обвинявате. Не е така. И как да не е така? Аз не писах за този Громов. Писах за мой... Напишете Бойко Борисов и да кажете, аз не писах за Бойко Борисов. Не е така. Не е така. При мен е Громов художествен герой. Художествен герой? И неговите трите имена там са посочени, не Борис. Добре. Защо ГРУ? Защо Главното разузнавателно управление на Руската армия ще има идея да убива Андрей Луканов, който е съветски възпитаник? Не знам.
И как не знаете, като вие сте го написал? И какво, че аз написах? Аз какъв пиша... е мотива на ГРУ да убие Андрей Луканов? Мотив на ГРУ да убие Луканов? Да. Аз не представям тук документален роман на този, на тази част. Аз представям тук художествен роман. Има разлика. Документален роман представям с тази история, която се случи директно с мен. Тази книга се разделя на две части. Разбираш ли за какво става дума? Първата... Ми не разбирам да ти сега кажа. Тогава ще ти обясня. Първата част... Значи ти тук казваш, че той е убит... Значи, от спокой... ГРУ! Спокойно. Първата... Че са взели снайперист от Афганистан. Така, нали? Първата част. Който си приличал по прякор с тебе, жорстки? Та не приличал. Аз нямам такъв прякор. Нямаш такъв прякор. Този прякор беше измислен... Жорстки, което означава жесток, нали? Жорстки. Твърд. Твърд. Да. Повече твърд, да. Да. Така. И защо имаш такъв прякор? Аз нямам такъв прякор. Нямаш такъв прякор. Този прякор беше измислен от Бути Бутев и Олихянев и вкаран насилствено, когато някой разпитва. Знаеш, че Боти Ботев е най-добрият български полицай, криминален, който се е раждал някога. Той е разкрил десетки и десетки убийства. Може защо би? Мислиш, че Боти Ботев ще нарочи тебе и така? Може би и така. Е, защо да те нарочва? А, защо да нарочва? Защо той да те описва като убиец? При условие, че той е един добър професионалист. Защо да има такава вендета към тебе? Това не го разбирам. Какъв е неговия мотив? Неговият мотив да разкрие престъплението и да каже, ние сме това направихме. Ние сме това направили. И какво се случи с тебе? В Украина дойдоха и те отвлякоха. Да, така е. Който отвлече? Аз всъщност всичко описвам в книгата и... Добре, ама зрителите не могат да я прочитат. Който отвлече в Украина? Зрители няма да я прочитат, но те могат да купят книгата и... Добре, защо, добре. Защо зрители трябва да обкрадваме с изненада, което за тях ще бъде като четат книгата? Защо това трябва? Каква изненада, като това го е писало стотици пъти по вестниците? Ти си отвлечен от кой? От украинските служби, за да, сигурност? Да, да, разбира се, разбира се. И какво? Качвате на кораб? Да, така е. И те стоварват в кое пристанище? В Бургас. Бургас. И те чакат нашите. То по принцип искам да ти кажа, че е безспорно доказано на следствието, на съдебното следствие, разбираш? Да. То е доказано. То не аз дори мога да ти измисля сега нещо, някаква измислица. Аз ти казвам... А защо си признал, че си го убил? Аз никога не признавал, че аз убил Луканов. А тогава защо сте осъдили? Аз не съден. Ако бе аз бях осъден, аз бе се намирал в затвора. Сега в момента аз седя с теб на среща и разговаряме. Ти беше осъден? Аз беше осъден, така е. На колко години? На доживотен затвор? Доживотен, без права на замяна, така е. Е, значи си бил осъден? Би. Но аз реабилитиран. Аз окей. Оправдан. Окей, първият да. Съд, защото осъдил според тебе? Първият съд... Защото имаха заинтересовани хора това да направят. Кои? Лично не ги познавам. Кои? И защо нарочиха тебе Александър Русов от Украина, а не... Аз опитвам да дам... Игор Белянов от Литва. Аз опитвам да дам отговор за това нещо в своята книга и описвам по-детално, описвам своите виждания. Всеки, който ще прочете, ще бъде интересно, разбираш ли? Но този въпрос звучи, знаеш как... Защо? Кажи ми, защо спадна блок на Алабин и... уби две красиви момичета. Защо това се случи? Кажи, защо летят самолетите и се разбиват? Защо така се получава? Те не са виновни, те нищо не направиха. Да, дай ми отговор. Да, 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 да. Е, мисля, че службите арестуват тези, който им падне. А ти си казваш, защо бил ти си, защо ти бил? Извинявай, ти можах бы и ти да бъдеш на моето место. Всеки, как да ти кажа, това ми подбуди, може би, едно нещо да напиша книгата, може би, и с тази цел. Да кажа на обществото, да покажа за какво става дума, да не бъде Росен Петров обвиняван за убийство на Луканов. И да не бъде твоите деца да обвинявани в бъдещето или може би твоите приятели. А знаеш ли, че всъщност Луканов ти е спасил живота? Какво? Луканов е спасил твоя живот. Как? Луканов спасил моя живот. Ами ако не беше Андрей Луканов, Петър Младенов, Добри Джуров, България нямаше да дойде демократичните промени. И ако тебе те бяха нарочили за убийството на български министър-председател преди 89-та година, никой нямаше и да те съди. О, българското разузнаване ще те намери да те ликвидира. Ти влизаш, знаеш какви дълбочини ти влизаш, ако, сега ще кажем ако, знаеш колко сега зрители викат, е Росен, ако, при, и продължавам многоточие, разбираш да, ли? Да, да. Разбираш ли за какво става дума? Не, просто ти казвам за какъв човек става дума. Че Андрей Луканов е противоречива личност, но има своите заслуги за това у нас да има демокрация.
За Андрея Луканов знам много, но не всичко. И този човек за мен наистина станал много близък, искам да ти кажа. Андрея Луканов го чувстваш близък? Защото аз за него изстрадал. И смисъл такъв. И искал да ти кажа, защо всички те приемат, че семейството на Луканови е жертвите, а не ние сме жертви, разбираш ли? Защо цялото общество казва, е, те са пострадаха, беше убит Андрей, разбираш ли? А защо никой не каже, е, тези хора излежаха, къде намериха тези украинци? Как можаха да ги хванат, да обвинят? Защо? Просто да помислят, разбираш ли? Да. На моето место можеш да бъдеш ты. Ти не знаеш моята съдба, какво беше с мен, как моята жена станаха в Бердянск бремена, разбираш ли? И аз просто полудявал бы. Полудявах направо, полудявах. И тя... Гражданка на Молдова, разбираш ли? И мен отвличат. И какво става? Тя става без париба, разбираш ли? Да. Абсолютно мен. И обвиняват в какво? Не за убийство. Какво би казал на жената на Луканов? Тя сигурно те гледа сега. Добре, какво трябва да кажа на Луканов? Само можах бы да кажа, да проповядам на нея Словото на Исус Христос, разбираш ли? Какво мога да кажа? Кога ние сме бяхме арестувани и лежахме в затвора, когато нас осъдиха на доживотна присъда, те ни казаха, чакай, дай да помислим здраво. Може би те са хора невиновни. Може би всичко е не така. Може би трябва да изпратим пари на този младеж за неговата бременна съпруга. Може би трябва да дадем пари на лавката на затвора. Чакай, разбираш? Преди две седмици американци отвлякоха от Либия един терорист. Либийското правителство протестира. Защо украинското не протестира, когато тебе се отвлекли? Защото украинското правителство на този момент беше нецивилизована държава, разбираш ли? Да. Там беше пълната лудница, разбираш ли? И... Не, защо се очудваш, че така е действано? Когато службите имат подозрение, те така действат. Виж как ти, от един въпрос прехвърлил на другия въпрос. Специалните служби... За Луканови сега говорихме, разбираш ли? Росен, за Луканови говорихме, разбираш ли? Усама Бин Ладен, някой съдил ли го е според тебе? Усама Бин Ладен, знаеш ли кой е? Да, знам. И защо го убиха? Искаш да запознае с него. Защо го убиха? Не знам. Аз не знам. Убиха ли го? Наистина убиха? Убиха го, да. Откъде знаеш? Знам. Откъде знаеш? От новините. Това е казват така. Да. Това е казват така. В смисъл, никой не го е съдил. Отидоха и го убиха. Да. И свалиха тялото му в океана. Да, до ден днешен казват, че и Юрий Кутепкин е убит, разбираш ли? И да. Сега обвиняват Алексей Кичатов за това убийство, разбираш ли? Момчета сега получих на първата инстанция оправдателната присъда. Да. Защо? Просто аз мога се възмущавам, знаеш за какво? Излежахме 7 години, обвиняваха ни. Мъчиха ли те много? Мен? Да. Не толкова много. Мъчих, аз описвам това в книгата. Но на Ленив представи какво правиха. Вбиваха клечките в ногтите. Представи тази сцена, малко така представи. Биват клечките в ногтите, да. Вземат клещите, разкъсват пръстите. Разбираш ли, за какво става дума? Капките крив летят в посоки. Малко дай въображение. И представи тези капките падат на сакото на Ботю Ботев. Представи, той може би стоял наблизо към своите мъчители. Ти малко... Разбираш, за какво става дума? Аз разбирам. Ти, ако ти беше военен разузнаваш. Ти знаеш какво това означава? Че всеки човек, който попада в плен, неважно на кой, няма, не съществува нито един човек, който може да ни извадят от него информация. Дори да направят, да накарат го, да лъже срещу себе си. Защото свидетелските показания или свидетелство... Гледай, има разлика. Аз имам разлика между... свидетелство срещу себе си, лъжесвидетелство срещу себе си, разбираш ли? Те караха хората, Ленив ми казваше, това е трик. Аз просто разбрал, че ще ме убият, разбираш ли? Човек при него 52 дена, раните не можаха да заживят, разбираш ли за какво става дума? При него идваше работа към ганарена да му отрежат пръстите. Ти малко разбираш, ние сме се борихме за свобода толкова години. Поне малко така. Представиш за какво става дума, Росен? Ама Росен, има... ти би бил в Купришица, в тази къща на ужас, ти бил бы в Купришица, ти би казал бы, мамичка, българи, невероятна сила бы, разбираш? Ти би казал, не съществуват по-силни хора от българи, би казал, разбираш ли? Които могат такива да измислят изтезания, разбираш ли? Да, да. За да. Които става дума. Да, а чел ли си наръчника за изтезания на ЦРУ? Знаеш ли какво е контролирано удавяне? Аз не чил. Мисъл, нали Америка е лидер на демокрацията света? Да, аз не знам много това, което знаеш ти. А Бугарип, виждал ли си какво се случило там? Претендирам за обикновен човек, разбираш ли? Не, защо смяташ? Не мога да знам всичко в този живот. Това, което можах, аз написах. Опробай, нека другия напише нещо другото, разбираш ли?
Книгата написана много добре и много ми споделяха хората, и казаха браво. Сега купувате се без на скорост, искам да ти кажа. Да. Това ли е целта да я продадеш? Целта вече... Казах, че си станал религиозен? Нерелигиозен. Вярваш? Вярваш. Вярваш в какво? Питай в какво? Е в Исус предполагам. Да, предполагам, браво. Да. Разбира се, че в Исус. Вярвам в Исус Христос. Вярвам в единородния син на Исус Христос. Разбира се. Да. Само чрез Него спасение. Да. Така. И кога стана вярваш? Аз бях цял живот вярващ, но може би не живеех как да ти кажа. Ти знаеш, че ти сега... Ти вярваш в Исус Христос, кажи ми? Вярвам, аз съм православен. Виж, що така всичките хиляди по земята православни, но всеки дори не знае кой такъв Исус Христос и какво той направил. Знаеш колко хора питаш, кой си ти? Православен бе. Но той не знае, че той... Какво това означава, разбираш ли, православен? Аз знам какво означава. Не знаеш. Знам. Ти мислиш, че ти знаеш. А всъщност не знаеш. Да. Да. И знам, че това, че ти ходиш в църквата и палиш свещичките за мъртвите, разбираш ли? Да. Има такъв Сергей Журавлев. Знаеш такъв Сергей Журавлев, един архиепископ, който в Русия сега прави реформация на православна църква? Да. Той дава обяснението, че православните... Той е дръпнал 4 пъти спуска на Андрея Луканов и го е застрелял 3 пъти в гърба и после му е пуснал един контролен изстрел в главата. Вярваш ли е бил? Аз не знам. И кой е бил този човек? Не знам, трябва да търсим. Тук пише, че е някакъв снайперист от Афганистан. Да, то е художествен на моето. Може, моят художествен поглед. А защо снайперист ще го застреля с пистолет Макаров? Няма логика. То за теб няма логика, но хора, които четаха, те имат виждането за това нещо. Защо снайперистите убиват отдалече приятели? Не мога да знам. Пистолет Макаров от... Не мога да знам. Метър и половина разстояние. Не мога да знам. Писах книгата не... Защо той убива. Аз не мога да напиша, че снайперист го убива от 1 километър нещо, а пиша по реална действителност, че така се случи. Опитвам да се пресъздам това убийство, разбираш ли? Използвайки за базата всичките протоколи, експертизи, разпити, другите експерименти, разбираш ли? Да. Аз опитвам да пресъздам и от гледната точка на писател, да знаеш. На писател. И ние не можем тук да претендираме и викаме, е, няма логика, ти си объркал нещо. Това е твой поглед, разбираш ли? Но има поглед на много другите хора. Хиляди ще хора прочитат книгата и ще кажат своята гледна точка на своите роднини за семейната маса. И ще кажат, аз мисля така, другия ще каже така. Всеки има право да мисля. Да. Тая книга за хора, които могат мислят и могат да имат въображение, разбираш? Ами хората, които си мислят, че ти си го убил, на тях какво ще кажеш? Аз не искам да казвам на тях абсолютно нищо. Защо? Защото какво ще кажеш на другите хора, които ще кажат, ти си лош, водещият на това предаване? Ти какво на тях ще кажеш? Ми се постарат да докажат, че е обратното. Браво! И аз така опитам това да направя. Затова и написах тази книга. И ти кажеш, че тя е художествена измислица. Чакай, ако не кажеш истината, как ще ти повярват? Каква истина? Истина написам в пилот. Ти казваш, аз четал книгата, но ти не разбрал. Книга се дели на две части. Един документален разказ, другата художествена измислица. Изхвърлям тази дума. Художествен роман. Да. Росен, има разлика. Разбираш ли? И аз пиша истината в една книга, в другата книга пресъздавам убийство, гледна точка на писател. Разбираш ли? Какъв беше живота ти преди да чуеш името на Андрей Луканов? Обикновен, като на всичките хора. Живеехме за да едем и ядохме за да живеем. Ще заведеш ли иск срещу държавата? Това не ми е приоритет да завеждам иск срещу държавата, но на момента водя делото и всичко поручих на своята адвокатка Екатерина Димитрова. Една от най-добрите адвокати, който практикува воденето на тези дела за отговорността на държавата. То не е срещу държавата, то е срещу прокуратура. Иск срещу прокуратура. Значи не мразиш България за това, което преживя тук? Виж, има разлика. Срещу прокуратура и срещу България, разбираш ли? Аз обичам България, човек. И искам дори да дойда, може би, тук един ден ще живея. Жена ми е българка. Да. Много красива жена. Много хубава майка. Към господин Ботев Ботев, какво изпитваш? Ще ти кажа така. Аз не го мразя.
понякога, ние сме се молим за него, нашето семейство, не всеки вечер, но понякога, когато Светия Дух каже на моето сърце това да направя. Ти се моли за Боти Ботов? Да, искам дори да ти кажа, знаеш как, може би с малката ирония, но ще ти кажа, че в тази ирония има капката на правда. Мога да го взема в Украина, да му купя апартамент на старост и ще грижа за него, като за родния баща. Разбираш ли? За нула време ще му направим гражданство на украинец, ще бъде украинца, не българин, разбираш ли? Към Ботя Ботев нямам никаква мраза, човек. Съжалявам го. Той няма това, което имам аз. Той не намерил Исус Христос. Някога аз му казал, трябва да се покаеш. Той това не направил. Той не е намерил Исус Христос, а му е намерил десетки престъпници. Браво. Това... Може би това е богоугодно дело. Не мислиш ли, че да наказваш лошото е богоугодно дело? Библия това не казва за това нещо. Той трябва да се покая, се обърне към Исус Христос, разбираш ли? Това, че той намери десетки престъпници. Аз вярвам по делото, като гледам, разбираш ли? Това, че той намерил десетки престъпници, дава ми съмнението, че може би тези престъпници бяха също като аз, невиновни хора и вкарани в затвора, обвинени. Просто така обвинение, разбираш? Не си прав, съжалявам. Не знам, бе, не знам. Аз не мога да споря за това нещо. Разбираш? Били се страшно със семейството на Луканов? Аз вече отговорих на този въпрос. Майче отговарях. За Луканов ти ми прекъснал, приключил се. Не съм те прекъсвал. Добре. Мога да се срещна. Питах ти какво можеш да кажеш. Мога да се срещна сега с тях. Сега те питам дали би се срещнал. Мога да се срещна с тях да проповядам Словата на Бог, разбираш ли? Да кажа на тях за Исус Христос, защото годините минават и ние сме всички един ден трябва да умрем. Трябва да умрем, да затворим очите в плътта и да отворим ги в духа. И тогава какво ще кажеш на Господ? Аз разследвал десетки убийства, Господи, казва, не става. Няма, никой човек няма да получи спасение, ако не се покая и не се обърне към Исус Христос. В Йоан 3:16 се казва, Господ толкова възлюби света, че даде Своя единородния Син за всеки, който вярва в Него, който вярва в Него, за да не загине, но да има вечен живот. Да. Смерто, смерт поправ. Смерто, смерт поправ, така е. И аз знам Библията. Добре, бе. Да знаеш Библията, не означава, че ти спасен. Да обърнеш към Исус Христос, това е нещо друго, разбираш ли? Да преживееш спасението, това е нещо друго. Спиш ли спокойно? Разбира се. В Библия има такъв стих, Псалом 4, 8 стих. Спокойно ще легна и ще спя, защото само Ти, Господи, ме правиш да живея в безопасност. Всеки, който ще се обърне с тази молитва преди сън, ще спи спокойно. Съветвам и на теб. Добре. И аз те съветвам, нека Бог ти е съдник. Добре, браво. Продължаваме след рекламите по BTV.